Аматьори ли? Айде! Е, сега ще викам. Ау! Ей, какво ти падна? Точно той, това ли? Айде! Айде! Тук сега се обара в тебата. Ти усетил? Не. Тенджерът подналяга. Сега се опра. Аре бе, Бочев! О, той свали каска. Вие че човек подкара. Еми, какво? Какво пака стигнал? Да. Добре карата, добре. Какво без така? Време ти помощ? Слизам. За табута? Не. Стига се прави на луд. Не бе, що? Не, аз слизам да го бутам. Вери го бутни оттам.